Намасте, здравейте! Аз съм Алекс и се включвам днес от градинката, която е много близо до моя дом. Аз живея в София, но това е моят оазис, зеленото кътче, в което съм отраснала, в което отраснала моята майка и съм отгледала и децата си. Така че много я обичам, много топли спомени ми носи. Защо се включвам днес? Защото днес искам да ви представя една прана яма, която е свързана с предстоящото пълнолуние в Стрелец. Прана ямата е така известната Чандра Пхедана или лунно дишане. Ще дишаме през Ида Нади и ще издишаме през Пингала Нади. Ида Нади е женският канал, Чандра означава луна, свързва се с лунната енергия. Така че за мен това е най-подходящото дишане, което най-подходящата прана яма, която може да се изпълнява по време на пълнолуние, по време на новолуние. Знаете, че Ида Нади е пасивна, приемаща, женска, каквато е и енергията на Луната. Така че нека да започваме, да вземем удобна поза. Аз вече съм я взела. Нека да изправим гърба, да отпуснем раменете далече от ушите. Ще поставим дясната си ръка в Вишудхи мудра, а лявата в Гиан мудра. Лявата ръка я отпускаме върху коленете. С дясната ръка, с палеца на дясната ръка ще запушим дясната си ноздра. Ще вдишваме само през лява и ще издишваме през дясна. Нека да поемем бавно и дълбоко дъх. През лява ноздра издишваме дясна. Запушваме дясна, вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Запушваме дясна, вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Запушваме дясна, вдишваме лява ноздра. Запушваме и издишваме дясна. Пак запушваме дясна, вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Продължете така със своя ритъм. Бавно и дълбоко вдишване през лява ноздра. Бавно и дълбоко издишване през дясна. Само вдишваме през лява и издишваме през дясна. И докато вдишвате и издишвате, повтаряйте след мен на ум следните утвърждения. Аз съм свободен и позволявам на другите свободата им. Аз съм свободен и позволявам на другите свободата им. Аз съм свободен и позволявам на другите свободата им. Доверявам се на живота и знам, че съм част от него. Доверявам се на живота и знам, че съм част от него. Доверявам се на живота и знам, че съм част от него. Продължавайте с дишането. Бавно и дълбоко вдишване през лява, бавно и дълбоко издишване през дясна. И продължаваме с утвържденията. Свързвам се с необятността на своето същество и простора на ума си. Свързвам се с необятността на своето същество и простора на ума си. Свързвам се с необятността на своето същество и простора на ума си. В момента е 8 часа сутринта, тук има църква. И
знаете, че звукът на камбаните е лечебен, така че просто ми се прати отгоре и това. Продължавайте да вдишвате и да издишвате със своя ритъм. Бавно се ориентирайте към приключване на дишането. Отпуснете ръце върху коленете и нормализирайте дишането. Поемете бавно и дълбоко дъх, издишайте бавно и дълбоко. Оставете камбанният звън. Продължавайте да дишате и да издишвате със своя ритъм. Съберете длани пред гърдите, ще изпеем мантрата ОМ само веднъж. Поемаме бавно и дълбоко дъх. Разтрийте дланите си енергично. Положете ги на лицето си, отворете очи и бавно спуснете дланите вече. Намасте и ви благодаря. Ако видеото ви е харесало, натиснете бутончето лайк. Ако все още не сте се абонирали за моя YouTube канал, може да го направите. Ако сте го направили, може да го препоръчате на приятели и на близки. Ако не сте натиснали камбанката, за да получавате известия за новите видеа, също може да го направите. Очаквам вашите коментари под видеото или на имейл amala.yoga777@gmail.com или пък в страницата във Facebook, която носи същото име като моят YouTube канал. Аз ви благодаря, че бяхме заедно. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Желая ви да бъдете здрави и до нови срещи. Намасте!